Не би мама така. Бибата се смучи, не се яде пластмасата. Ха! Къде падна бибата? Тя. Така, в устата. Ам. Да, мама. Ти не знаеш как се смучи биба. Не знаеш как се смучи залагалка, нали, мама? Не се яде пластмасата. Ле. Не се яде пластмасата. Каучука отпред, да. Каучука се яде. Кой си се... Точно така, мъчка. Се смучи бибка. Къде отиде? На земята. Пум! Бибата на земята. Тя. Нема да я хвърлиш. Бибата. Мама в 9-тия месец ще те научи да ядеш биби. До сега не си ял? До сега не си ял? 9-тия месец. Кой си има биба? Руменчо? Бибата. Леко, само да не си удари зъбчетата. Не би мама така. Не би били така. Абе, ще се удари зъбчето, бе. Обратно се слага бибата. Обратно се слага бибата. Това е капака на бибата. Какъв е този капак, бе, мама? Анди да я закопчаш. Капачето. Можеш ли да сложиш бибата в капак? Руменчо. Сладичко, бебенце. Стига мама да снима.